Днес новото видео ще... Да, нямаше ми доста дълго време. Това го игнорираме. Така, новото видео е днес ще ям жълта храна за 24 часа. И общо взето това е. Така че, айде да започваме. И така, отиваме до първия магазин, за да купим новото жълто нещо. Да, ще пия и ще пия, не само ще ям. Пит! Не може само да ям. Трябва и вода, пийте вода. Аз днеска няма пия вода, но... Хидратирайте се! Точно така. Водата е най-важното нещо. Оставете храната. Тя може да си живее сама. Даже без вас ще имаше да е по-добре. Не искате да ставате Питър Грифин, нали? Знам, че не искате. И на доста хора се случва, даже и на мен ми се случва. Но както виждате, аз съм доста добра хора. По-добър от мен няма. Сега започваме до магазина. Ами, първият магазин беше провал. Нямаше абсолютно нищо жълто. Имаше, ама те не отнасяха на стандартите. Защо винаги нещо не ми се получава? Имам чувството, че днес ще обиколя абсолютно всички магазини, възможни, които намеря. Не знам защо и няма, ама абсолютно не. Абсолютно няма няма да се откажа да намеря нещо жълто. Като тия 50 лена цяло. Най-много ме пребият. Най-много ме пребият, защото да не иска да ми разварят. Разбира се, аз не искам нещо да съдя или нещо да правя. Ама много пъти ми се е случило, просто да ми казват: аз съм махал тук, тия 50 лева само твари. И така че по-добре да някой магазин, дето са ми познати и да могат да ми върнат и да не ме пребият. Така че пожелайте ми късмет, защото ще ми така. Добре, тук вече има най-после жълти неща. Тук има жълти неща, тук вече намеря нещо. Даже има и препарат жълт. На това му викам късмет. Ами, този път изкарах късмет 10 перети. Така че, айде ходим да тъпчем. Айде. Сега е пица. Ако сте на 5 годинки и още не знаете какво правите, и ако бабите ви кажат, че изрезте навънка, веднага изрезте. Не започвайте навънката и студено е! Ами изрезайте веднага, защото това ще ми се отрази на здравето. Аз започвам да ям на студа. Не е студено, мама, добре. Виктория, пречиш. Искам да... Така, днеска е време за малко тренировка. Да започвам. Започвам да шикатам. Не да записваш! Сред тази хубава тренировка си вдигнахме чипчето. Мирише доста зле. Ама като заперети, какво да очаквам? Да, готина тренировка. Мисля, че трябва да ви съобща нещо. Абонирайте се за канала. Оставете по един голем лайк. И гледайте да не ви минават ненормалници за да гърба. И напишете един коментар кога ви се е случило. То не се видя нищо, бе. И напишете. Само искам да ви кажа, че целта на това видео е да си взема нещо за ядене и нещо за пиене. Отиваме сега за пиене, защото аз лично съм много жаден. За другите не знам, те си папкат. Така. Така че тя взема нещо за пиене. Направо идвам и така. И това видео може би ще свърши. Но не се знае, може да има някаква изненада сега. Не знам. Ще ви си гледат. Вие си видите видеото. Ай! Сега отивам да взема нещо за пиене.
Разбира се, с оператора, но той сега не снима, защото аз искам да снимам. Защото нали знаете, че мен ме мързи да обработвам. Това всеки го знае. Всеки е чувал за думата мързел. Ако някой не го е чувал... Така, купихме си фанта. Не намерих друго. Просто да... Не намерих друго в този магазин. Моя оператор е мой скъп, който определено... Скъп! Жена сама! Не, вярно, мъж си. О! Абе, ще ти викам оператор, не е женски род. Така че ще викам... Операторка. Но пия и сещам нещо много важно. Количка. А това е... Че всъщност започва да ми се обработва и това е доста добре. Така че на здраве и да не съм здрав. Айде, на здраве. И това е всичко от мен, хора. Няма нищо останало. Всичко свърши. Вече няма оператори. Тръгнаха си. Така да играят на карти. И това мисля, че е края. Абонирайте за канала, пишете коментар, преснете лайк бутона и бъдете живи и здрави. Това е всичко от мен. Чао!